Какви сме ние българите като происход? Тюрки, хуни, иранци, сармати, траки, славяни. Кой ген наделява у нас? Древнобългарския, прабългарския, славянския, тракийския? С кои народи сме генетично близки днес? Ако сравняваме, древните българи, прабългарите са много по-близко. По-близко до нас? Да, отколкото траките. Тъй като ти в едно интервю каза, че ние сме далеч от славяните. Да. И с това си навлече гнева на хора, които... Да. Аз чета гените, т.е. разчитам генетичния материал. Това, което показва, че дяла на славяните е много по-малък, отколкото, примерно, на прабългарите. А ние езиково сме близко? Езиково, взели сме някакви културни характеристики, но това се опитвам да го обясня и на хората, че това, че имаме някаква заимственост, дали ще е културна, езикова, не означава, че ние сме техни потомци. Гените показват точно това, какво унаследяваме. Славяните са били на Балканския полуостров, са населявали Солунската област, долините на реките Вардар, Струма и малко даже по-неок от Солун имало. А с кои от съвременните европейски народи сме си близки генетично? Генетично сме близки до унгарците. Прочут Но това са съвременни. Унгарски професор Ферхер, който пише за българите и маджарите една книга, и ние още от тогава се водим братски народи. Те също са дошли от Евразия, също имат своите ханове, макар че езиците ни се различават коренно, ние с унгарците и чисто исторически наистина сме много близки. Не сме гърци, османци ни сърби, ще да сме на Аспаруха, гордост най-българска. Ние не сме гърци, османци ни сърби,